Pax o Strax a Strax? Dobre. Ne, ni si gusta, da znaš, hvala te, če sem zabrala, da pusna streama. Tka, Продължаваме нататък, как работи свича, функцията за научаване на MAC адрес, записване си, получава MAC адрес под, да кажем, и продължаваме дали дали това е Global и Unique. Първо го проверяваме, това ще го проверяваме. Еми, и гъбит. Ти си го писала това от предния път. Добре, не знам, що го пише това нещо, но що сме написали, явно някъде се проверява. И на... трябва да има проверка дали е мултикаст битът седнат. Ама тук пише ИГ, а не... да, сигурно имам грешка в слайда като цяло. Проверяваме дали мултикаст бита е вдигнат. Което означава дали то дестинацията на това, дали то MAC адрес, тя да го изпратим по принцип на всички портове или не. То не е всички, на... Защото това ти е source MAC, нали? Няма как да е мултикаст. Тоест трябва да има такава проверка. Така, връщаме се и тук. Learn, това е source-а ни. Ето ни го е тук, проверяваме дали е мултикаст, това, което говорихме преди малко. Ако то е broadcast unica, или мултикаст пакет, то няма как да идва от multiple дестинации в момента изведнъж. Няма нужда да го научаваме, да го записваме, че този MAC адрес отива на, на съответен порт. Обаче, тук се сещам за едно друго нещо, зависимо от това е ползван eGMP или някои от другите протоколи, мултикаст пакетите ги пазвам в друга таблица за от кой порт идват. Да, но пак на база на destination MAC адрес, не на source. Source MAC адрес няма как да е мултикаст. Да. Но няма как да е мултикаст и да е валиден. Точно така. Добре, че е тя, да не ви лъжа. Така, таблицата по принцип трябва да се почиства през известно време, съответно по-лесният вариант, който са приели хората е всеки път, когато научим нов MAC адрес, слагаме на таймстамп на Николас на го научи и като под таймстамп не разбирате дата, час, година и така нататък, ами научих го преди една броя секунди и това нещо една броя секунди от стартирането на свича, защото така е най-лесно, когато нямаш real-time clock. Съответно, изчакваме примерно да минат още 15 минути в секунди и проверката е следващия път, като мине... как беше? Има един сайкъл на цялата таблица. Следващия път мина, да го кажем, едно обхождане на цялата таблица и проверяваме дали има MAC адреси в таблицата, които вече са по-дърти от 15 минути плюс това време, което е записано в таблицата. И ако има такива, ги изтриваме от таблицата. Идеята е, че не може да държим до безкрай MAC адреси в тая таблица и тя да е почиствана от време на време. Така, сега, свичове срещу рутери. Свичовете са ни Layer 2 девайсите, т.е. те взимат решение изцяло базирано на Layer 2 адресите ви. Machine Access Control адресите ви, MAC адреси. Принципно, лукъпа се случва базиран на Destination MAC адрес. Казвам принципно, защото някои свичове поддържат и разни други протоколи, които вече правят нещата да изглеждат по съвсем различен начин и MAC адреса може да играе роля, може и да не играе. Така, свичовете форвардват трафик, като форвардват дейта, без, като променят, без да променят на практика абсолютно нищо. Те само форвардват трафика и сменят портовете, на които се предава. Свичовете изолират колижън домейните, но разширяват едно друго нещо, което се нарича broadcast domain. Broadcast domain-а ви е ситуацията, не като навържате много свичове. Когато в един от тия свичове един клиент изпрати пакет към broadcast адрес, те
Тъй като този switch го изпрати на всички портове, друг switch тук ще го поемеш, види, че трябва да го изпрати на всички портове и така всички ще изпратят на всички портове този пакет. И това цялото нещо се нарича broadcast domain, защото това е големината на мрежата, в която ще бъде получен един broadcast пакет от една машина. Така, рутерите от друга страна пък са Layer 3 устройства и тъй като са Layer 3, на Layer 3 имаме Network Layer. Network Layer ни казва, там обикновено ни работи IP и това ни е интернет протокола, съответно там ни е адресацията. Сега, рутерите за сметка на свичовете не ги интересува какво има в MAC адресите. Там ги интересува destination-а на IP адрес. Съответно, те взимат информацията, взимат решение дали пакета ще остане отляво или ще премине надясно, базирано на IP адреси и имат съответно рутинг таблица, която включва IP адрес, POP. И съответно, да кажем не IP адрес, по-скоро IP мрежова маска и POP. И ако този пакет е с дестинация, която не мачва тази мрежова маска, но е с дестинация MAC адреса на рутера, рутера ще вземе този пакет и след това ще направи нов пакет от другата страна с собствения си MAC адрес на новия си, на другия си интерфейс и ще копира информацията payload-а, разбирайте това, което са след MAC адресите и след Ethernet type-а, останалата част до 1500 байта, тия байтове, ще ги копира от дясно от другата страна на другия си порт, но пакета, който ще излезе от там, ще излезе с собствения му MAC адрес, а не с MAC адреса на машината, която е изпратила информацията. Така, Destination MAC адреса, да, на... Destination MAC адреса също е сменен, защото вече това е дестинацията на следващата машина по пътя. Съответно, свичовете не сменят MAC адреси. Рутерите променят и source и destination MAC адресите, когато пакета отива от другата страна. Рутерите разделят broadcast домените на две части, защото broadcast-а ще стигне само до рутера и оттам нататък рутера, базирано на информацията, която вече имате в Layer 3, в IP, ще се вземе решение дали този пакет трябва да премине границата на този рутер от един интерфейс към другия интерфейс. Сега, тук можете много странно нещо да чуете Layer 3 switch, Layer 4 switch, Layer 7 switch, така нататък и да ги прочетете на кутийките на някои switch-ове даже. Това са изцяло маркетинг bullshit за switch-овете. Идеята е, че просто switch-а в CPU-то му има софтуер, не осъзнава са хората, че имат свободно CPU време на тия свичове и имат софтуер, с който могат да прочитат IP пакетите. Ако могат да четат IP пакета и базиран на това да взимат някакво решение, то тогава този свич, те го наричат Layer 3 switch. Той си е пак switch, просто може да вземе второстепенно решение, примерно за broadcast и други неща такива, да ги ограничи, базирано на Layer 3 логика, т.е. на IP адреси. Той не е баш рутер. Layer 7 switch, това нещо, така и не съм разбрал какво точно имат предвид хората, защото Layer 7 обикновено е нивото, на което вече виждате данните, които са вътре в пакета. Имам преди данните, които са изпратени примерно от браузъра ви. Или данните, които получава браузъра ви. Сега, аз лично не съм виждал switch, който да може да прави Layer 7 трафика на analyzing. Обаче, към момента има устройства, които правят Layer 7 sniffing и те правят и свичинг, и рутинг, и всичко, така че по-скоро те са рутери, които могат да гледат Layer 7 трафика. Те си компютри. Така, какво се случва сега тук? Имаме ето е тази готина картинка. А решава да изпрати пакет към F, който А се намира на първи порт на свича. Таблицата ни е празна, при което при първия си пакет свича вижда А се намира на порт 1
И след това изпраща пакета към F и забележете всички останали. Защото към момента MAC адрес таблицата на Switch е празна, съответно той не знае на къде да изпрати пакета базиран на дестинацията и го изпраща навсякъде. В този случай всички останали машини, освен рутера ни, ще видят този пакет. Тоест този първи пакет няма как да го скрие. Така, след което рутера отговаря и се получава, че в свича изведнъж имаме втори запис на 6-ти порт на свича, имаме MAC адреса F. Изпраща свича пакета от A към F, т.е. от F към A, и това отива на машина A. Това ви е някакви въпроси по тази картинка, нещо. Така работи лърнинга. По принцип, лърнинга има тайм-аут, обикновено порта ви влиза в лърнинг стейт, след което след едно известно време, да кажем 5 минути максимум, спира. И това може да го настроите в умните свичове, в простите свичове обикновено се стои в лърнинг стейт май постоянно. Лърнинг да спира на база на максимален брой MAC адреси, които може да има научени на този порт. И ако това е порт, на който има закачен само един компютър, тогава е нормално да се научи само един адрес. Но ако е закачен друг свич, да кажем още цял блок или нещо такова, може да се, наложи да има още 500, 1000 адреса, скоро зависи от ситуацията. Сега... Тези не ги знам. IEEE 802.1 от стандарта, както и няколко други, дефинират специални мултикаст и юникаст адреси, които да се ползват за определени Layer 2 контролни протоколи. Юникаст и мултикаст. И съответно на този линк са може да намерите там всичките такива заделени адреси, като 0080200, съответно до края на целия този рейндж, са Unicast адресите за 802.1 контролните протоколи. Това са Spanning 3, GMRP, GMRP и всякакви такива неща, за които ще говорим след това. Виждате ли, на нея тези неща я говорят нещо, пък аз само гледам тия адреси, абе, чул съм, че са за някакви протоколи. Съответно, долните адреси са мултикаст адреси. Те са пак за същото семейство протоколи, Layer 2 контролни протоколи, само че са мултикаст, така че пакетите, които са пратени към тези адреси, се получават от абсолютно всички, които участват и говорят участват в мрежата и говорят съответния протокол. Така, следващото нещо са VLAN-ите. Принципно, случват се много хубаво нещо, обаче представете се следната ситуация. Изградили сте една мрежа, е тук в МИ, с свичове и сега в един момент от времето идва декана и казва: много ми харесва, обаче аз по никакъв начин не искам моя компютър, когато си говори с долу с четворството, моя трафик да го вижда по никакъв начин, дори първия ми пакет не искам да отива до някой друг в тая мрежа. И сега вариант едно е, хващаме циганчета, казваме, ето това му е стаечката, ето това е другата стаечка, хващате дупчета и прикарате кабели и връзваме тия машини в отделна мрежа. Това ще реши проблема без никакви грижи. Обаче, тъй като вече не опънали кабелите, тия хора вече имат свичове, имат LAN карти, няма нужда да се повтори и така нататък. Ако са ни умни свичовете, може да направим нещо много тарикатско, да направим виртуален свич, в който участват порта на декана и порта на счетоводството и да направим една мрежа, в която базиран на MAC адресите, не на MAC адресите, на едно допълнение в фрейма, ние можем да решим дали този пакет трябва да отиде само до тия две машини, до тия портове, които участват в тая мрежа, или трябва да отиде до всички останали. Това нещо, което добавяме в Ethernet фрейма, се нарича VLAN tag и това е едно 12-битово ID. 12 беше.
Добре. Смисъл, пакетът е архивиран с 2 октета, 16 бита, обаче 4 се ползва за приорит и 12 за ID. Така, да. 12 бита се ви дават възможност за 4096 вилана. Тоест толкова виртуални мрежи може да направите в един broadcast domain. Което е много приятно, обаче ако проблема ни е само да вържем дека на счетоводството, това ще бъде много хубаво, но проблема се оказва, че когато това нещо почва да го ползва тази ISP-тата, 4000 виртуални свича са много малко. Защото готвеното на VLAN тага е, че то е част от Ethernet фрейма. Съответно, вие имате един голям broadcast домейн и направили сме цялата тази сграда. С свичове сме опасли цялата сграда. И когато решим да направим много виртуални мрежи, те се настроят на всеки един свич по-отделно. Т.е. имате една таблица с VLAN таговете, която има следната информация. VLAN таг еди кой си, под 1.15 и така нататък, казва и за кой под в кой VLAN участва. Един под може да участва в повече от един VLAN, като просто в таблицата е записано, примерно под, т.е. VLAN 1 под 1, VLAN 2 под 1, VLAN 3 под 1. По този начин се оказва, че базирано на това, че е дошъл фрейм с VLAN таг 1, т.е. ще може да отиде да бъде форварднат на под 1. Ако е дошъл с VLAN tag 2 или 3, също ще може да отиде на под 1. Обаче след това, ако имате VLAN 4 отдолу в тази таблица и в него пише само под 4, тогава този фрейм, който е с VLAN tag 1, 2 или 3, няма да отиде до този под. Прави се пак switching, но изцяло базиран само върху тия 12 байта. Тук нещо извън. Добре. Така. Това нещо екстендва големината на нашия Ethernet frame на 1522 байта, което води до един друг проблем. Ако по-голяма част от девайсите в мрежата по принцип поддържат само до 1518 байта големина на Ethernet фрейма, вие на практика няма да можете да прекарате фреймовете, които са с VLAN tag, и когато минавате през такива стари, да ги наречем, свичове, защото аз не знам за нов свич, да го поддържа, VLAN тага, само самото интродюсване на тагване на пакетите прави проблем за цялата ви мрежа. Така, 0, когато имате VLAN tagging, 0 означава, че не ви е тагнат пакета. 1 по принцип е дефалтния VLAN. Много свичове не поддържат да може да настроите VLAN 0 или VLAN 1 на някои портове. Просто интерфейсите са им така направени, че да не може да се направи. Всички останали от там, от 2 нагоре, може да си ги настроите както искате, които портове искате да влязат в тях. За 0 и 1 специално внимавайте какво правите с тях и по-скоро гледайте да избягвате да ги използвате. Така, приоритетите. Quality of service. Ами, можете да задавате различни приоритети на Ethernet трафика, като обикновено контролните протоколи, като Spanning Tree, VTP и всякакви такива са с най-високия приоритет 7. Това означава, че трябва да бъдат обработени веднага. Или ако има congestion и част от пакетите трябва да се дропнат от порта на свича, на който се получава, то пакетите с по-висок приоритет гарантирано ще стигнат до свича и ще бъдат обработени. Тези, които са с най-нисък, са най-много вероятно да бъдат и просто дискарнати. Също тук при ученето на адреси в MAC таблицата, когато имаме VLAN, вече всеки един запис в MAC таблицата е научен MAC адрес на определен порт в определен VLAN.
като можете да имате научен един и същи MAC адрес на един и същи порт в два различни VLAN и това ще са валидни записи. И съответно другото много важно нещо е, че когато се получи пакет за Destination MAC адрес, който не е познат, който няма още в MAC таблицата, съответния френ ще се форвърдне само на портовете, които са в този VLAN, а не на всички портове на Switch. Тоест, ако имате един 24 портов Switch, нали, харесвате си три VLAN, един е за декан, един е за счетоводството, един е за още нещо, което така три порта, заделяте ги в отделен VLAN, така че дори и да декана да компютъра на декана, да не знае MAC адреса на компютъра на счетоводството, когато той изпрати фрейм с непознат MAC адрес, а този фрейм се форне само на тези два порта, а не на всички останали, на които ще има закачени студенти. Друго важно нещо за VLAN-ите, когато работите с VLAN-и, трябва да знаете, че портовете имат определен тип. Ако на порта Switch-а изпраща пакети с VLAN tag, обикновено тези портове се наричат trunk портове, защото изпращат пакети с Ethernet фрейми с VLAN tag-ове. Тези портове, които участват само в един VLAN, само в един, например, вие на случай може да имате и 100 VLAN-а конфигурирани, но порта участва само в един VLAN. И пакетите, които се изпращат по излизат от Switch-а, нямат VLAN tag, този порт се нарича Access. И сега, trunk портовете, тук е малко трики, защото Cisco имат една терминология, HP имат друга терминология, Dell имат трета терминология, да не казваме, не да ги изреждаме. Всеки един network provider си има собствена терминология за този тип портове. Смесено между Access и Trunk. Това са портове, които by default изпращат, не може да им кажете кой е дефалтния VLAN за този порт. И тогава пакети, които пристигат на този VLAN, тогава Switch-а и маха тага и изпраща на този порт антагнати такива фреймове. А в същия момент, на същия този порт, може да изпраща още примерно 10 VLAN-а, т.е. фреймове с VLAN тагове на другите 10 VLAN-а. Това е смесица между това да имате VLAN-и само тагнат трафик, и да имате само антагнат трафик. Това е смесицата. Зависи не от терминологията. Аз лично го наричам trunk port, обаче не е правилно. Trunk coupling. Зависи не от с какъв Switch работите, на кой провайдър. Така, по принцип, това нещо, което е, когато имате такъв порт, който е смесица, VLAN-а, в който чието фреймове им се маха тага, обикновено на повечето свичове се казва Physical ID на порт. Тоест в кой VLAN на практика участва то by default то порт. Или Native VLAN, да. Physical ID или Native VLAN. Ими, това е. Ако тук има един въпрос от Фитила, ако имам 5 VLAN-а и моят порт е във всички 5 VLAN-а, ще мога да виждам всички машини. Да, ще можеш да ги виждаш и 5, и всички машини от 5 VLAN-а, обаче има един трик. Свичовете по никакъв начин не могат да пренасят пакети от един VLAN в друг VLAN. Свичовете не могат да го направят това нещо, това го правят рутерите. Switch-овете правят базирано на MAC адреси и VLAN-и switching, докато рутерите могат да вземат предвид IP рутинга вече и да създадат нов Ethernet фрейм, съответно в друг VLAN и да прехвърлят трафика. Другото важно нещо е, че ако направите един порт да има 5 VLAN-а, то тогава до другата страна означава, че вашия компютър, примерно ако това е за вашия компютър, той също трябва да е настроен да гледа само за трафик в тези VLAN-и, което какво означава да настроите така network stack-а на операционната система, че той да прочита VLAN таговете. Ако той не прочита VLAN таговете,
за този компютър това ще бъде все едно, изобщо никакъв трафик не пристига при него. Което е изключително странно. И когато влезете в Premises мод на LAN картата, най-вероятно ще видите някакъв трафик, но ще видите, че той изобщо не може да го прочетете, просто защото не е във вашия вилан. И някои LAN карти, имайте го това предвид, някои LAN карти дори в Premises мод не ви показват друг вилан, освен антагнати фреймове. Това зависи, виждали сме на някои LAN карти. Така, това е, днеска имате домашно, сложил съм домашното на сайта, разгледайте го. Събота и неделя е Open Fest в Interpret, ще имаме много интересни лекции там. Разгледайте програмата на openfest.org и разкажете на приятели, доведете ги, безплатна конференция. Неделя имаме билет след Open Fest и освен това имаме стикери и разни други freebies на конференцията. Елате да се видим там.